Здравейте, хора! В този клип ще ви представим най-новият ни филм, наречен Самотните убийци. Историята гласи за едно момче и едно момиче, които решават да влязат в изоставена къща, но те не знаели, че изведнъж животът им ще се промени. Между другото си намерих телефона. Тук ще направим ритуал. Ама телефона носиш ли го? Да. Добре. Ей го тук на... Да, той е перфектното място. Аз ще тръгвам нататък. А защо? Не знам, но ще разгледам. Добре, аз ще разгледам, това ще ти кажа преди. Добре. Спокойно. Не ти плачеш. Какво ти има? Ела сминаш, аз ще ти помогна. То спак ме остави. От този живот! Какво правиш? Нормална ли си? Защо не ме остане да се фърля? Ма ти добре ли си? Как ще хвърляш? Писна ми от този живот, разбира, мам. Ти нормална ли си? Как ще хвърляш? Още си млада. Млада съм, но и затова толкова хубави неща ми се случиха и затова реших да се фърля. Как ще хвърляш? Ти добре ли си? Няма да те хвърля! Хвърля! Вижте. Ти ми убия. Ние сме две, а ти си един. Няма как. Накай. Има камера. Благодаря. Стой тук, аз се мъж, добре. Слизай. Последни думи. Имаш ли? Стоп! Стоп! Добре ли сте? Да. Какво ви направи? Искаш да ни убие? Добре. Ви трябва да възкрия някъде преди да е дошъл. Представете. Бързо! Удай, ще се представям. Ай, бегайте. Ще се го платите вие. Бързо!